Здравейте, аз съм Хикс Влади. В днешния епизод ще ви покажем как се прави най-лесния хладилник. Вземате железен блок, изпускател, едно копче и железна врата. Слагате 1, 2, 3, 4 копчета железен блок и 2 изпускател. След това слагате едно копче и една железна врата. И това е най-лесният хладилник за мене. Бутате копчето и хладилника се отваря. Взете каквото искате и това е. Това беше Хикс Мони. До нови срещи и дано пак да се видим.